Здравейте, звезди на вашия собствен живот. Аз съм Зорница Егър и съм треньор по личностно развитие. От няколко дни ме занимава темата за думите. За това как се отнасяме към самите себе си. Какво използваме. Когато се роди моята малка внучка, присъствах на няколко, дни от нейното отглеждане. Не, че мога да бъда непрекъснато тук, за съжаление няма как да стане. Живея в Германия от 10 години. Но това, което ми направи впечатление е, че дори аз, участвах в цялата история, когато тя плачеше и всички казаха: "О, няма." И си дадох ясна сметка, че това е една от първите думи, която чуваме като деца. Няма. След това доста мислих и си дадох много ясна сметка, че всеки един от нас е закърмен с тези думи. Как мислите? Дали ни се отразява това в нашия живот? Със сигурност. Колко важно е да говорим по правилния начин със себе си. Колко е важно да се отнасяме с любов към това тяло. Към тази мила жена, която сутринта изпусна влака или автобуса, която закъсня за работа, която се успа, която остави детето си да плаче в детската градина, за тази прекрасна жена, която избиха нервите, защото повече не може да издържа, за тази, която търпи абсолютно всичко. Какво търпите? Защо го търпите? Търпение е една от най-тежките думи в български език, според мене. И когато търпението е подложено на изпитание, не знам въобще заслужава ли си тази дума да се коментира. Не знам вие какво мислите, пишете ми. Дайте ми някакъв коментар, защото ме занимават тези неща, разбира се, защото ние жените сме едни изключително търпеливи същества, които имаме цялото търпение на света да осъществиш, да направиш, да създадеш от нищото нещо. Ние създаваме от 3 картофи и 2 домата най-невероятното ядене. Ние плетем от някакви конци най-чудесните дрехи. Ние рисуваме от няколко боички, правим чудесно пано. Ние сме абсолютните магиозници на нашия живот. Умеем да мотивираме, умеем да обичаме. Това е нашата изконна същност, нашето изконно любовта, която изпитваме. Това няма кой да ни вземе. В какви думи обличаме тази любов? Бързаме ли? Даваме ли си време? Обичаме ли тези тела, в които сме? Колко от вас могат да кажат: "Окей, тялото ми харесва, аз съм такава каквато съм, аз обичам себе си"? Можете ли да го кажете? Аз мога да го кажа с всичко, с цяло сърце, с ръка на сърцето, но наистина не винаги е било така. От 10 години преживях една много огромна промяна в живота ми. Преди 10 години дойдох в Германия и схванах от София един автобус за 24 часа. Сам съм аз един куфар. Пристигнах в Алпите и реших да сложа ново начало на моя живот. За което не съжалявам за нито една секунда, нито една секунда. И всички решения, които сте взели и вие до сега във вашия живот, са ви направили това, което сте, за да сте точно там, където сте сега. Имате ли нужда от подкрепа? Имате ли нужда от нещо, което искате да промените? Пишете ми. Свържете се с мен, за да можем да направим един чудесен разговор и да можем да видим къде е вашата цел, къде са вашите вярвания, къде са вашите ценности, кои са вашите ценности, да можем да ги опишем и да можем да направим един нов старт във вашия живот. Опитвам се е една дума, която граничи с провал.
Преди няколко дни прочетох това изречение, много ми хареса, исках да го споделя с вас, защото не спирам да се опитвам. Не се опитвам вече за нищо, аз правя нещата такива каквито са. Развивам себе си и участвам в най-различни обучения, разбира се, за да мога да бъда с вас и да мога да осъществя моята мечта да помагам на хората. Аз съм Зори Егър, аз съм консултант по личностно развитие и съм домакин на вашата страница Be Your Own Star, за да ви кажа отново, вие сте творците на вашия живот. Вие пишете сценария. Какъв сценарий искате за вашия живот? Пишете ми. Прекрасна вечер!